Вики, работеше? Стига, Вики. Стига, Вики, ти вече го отвори. Я виж друг подарък. Друго? Виж този дългия. Обаче нямаше ефект. Но той не ви казва ли това подарък? Виктория, ти голямото за тебе ли е, ма? Щом бати Влади казва, я кой има там, я? Има пляци. Има обаче пандилка, която няма да му се прави. Владо, кой ти е? Шишак с микрофон. Не, точно съвсем умишлено съм го направила да ги опаковам, така че да не изгарно го направя. Я си имам голям подарък. Викито се разопакова подаръка и почна да махат на кутията това, защото си мислиш, че още е опакован. Китара! Али бе? Трябва да виж как маха търпията, пандилка не остава. Той не може да Снима. Тя не мога да пандилката, обаче картията. Картията е тъй. Владо, дядо Коледа, днеска се е подиграл с тебе, мога да ти кажа. Така му опаковал подаръците си. О, каква голяма китара. Стига! Тара! Давай нататък. Ще го дава. Велосъл. Тук се е лазисъл. Китара си крити. Влади има проблем нещо. Много и дълъг подарък. Валя, ма... Бързо. Някой пукла сигурно е за Вики. А, да, бе. Дядо Коледа не може да направи какво нещо. Той ни е надписан ли, Влади? Сигурно е за тебе това, да. Сигурно е написал. Оля, бе, виж там долу пише Влади. Виж, е от така дръпниш, ще е по-лесно. Влади, който е? Вики, който китара това? Китарата бе, спадна китара. Нищо. Какво е това? Вики, Влади, който е бе? Не знам, обаче събрахме един оркестър. Не, китара има. Трябва да дойде Джули с микрофон. Дай го тук пияно. Той и вътре е пакетирано. Той и вътре е пакетирано. Те се заровиха тук така в паковки. Айде, Вики, отваряй, подаръци има още. Дай подаръците ви. Има вазъл. Обаче има един подарък, който ти впечатли Владо най-долу. При мен има вътре. И косата ти е Чакай, възпълнила. Косата имаше възпълнила. Телефон с там. Владо, май само един подарък да впечатли истински обаче. Не, так, може би си ги е пожелал, ти е станал тя Александрия. Ама тя и Вики не ги е пожелала. Няма да виж как му текат очите по слушалката. Викито и тя ги е пожелала. Страшно ли ти да ги пробваш? Пианото ми така тъчи. Има дядо Чичо го взе, нали? Не съм пожелал, ето го. Сега ще го покажа най-да го. Който и бе, Вики? Който и Вики? Иди ги виж дали работят. Опа. Я ги пробвай. Я са пакети да го правим. Кажи се. Оба. Ти няма да ви кажа. Вики не пипай. Дай. Пули подарък. Тя работи на подаръците. Синя блазница ти пяна. Не, тя си не. А ти не си така.
запъна. Автобус. Автобус. А течко те изкара ли или не още? Всичко е изкарано. А? Всичко е изкарано. Може да го чалки имаш ли? Как причи се? Коли ли имаш на? Коли? А пляс на коли. Де ги връща сега, Владимир, и те или че сега ще ги извадиш пак. Още пляци къде? Още плаче. Няма. Това е. Не, виждаш какво става? После. Толкова сте ли стигат? Не. А? Значи,